Сготвихме куче с гитарата. Да, някаква храна за кучета, която е направена от гранули и вода. Чакай малко още. Сега слагаме още гранули и да бъде накрая ще го дадем на Рорито. Ето така изглежда. Да. Това е вода и гранули. Да, и после... Вижте, Рорито много я иска. Да. Сега ще сготвим някакъв. Имам чувство, че ще й хареса. Да, аз. Но... Чакай. Ходи в салата с масите за кучета. Там, тук е курнята, тук не влизат рубите. Ние сме едни много добри готвачи на кучета. Наистина. И после ще сложим едно листо салата отгоре, да. Изглежда културно. Дано на Рорито да й хареса. Имам чувство, че ще даде 5 звезди. Макар, че тя има само 4 пръста. Няма как да го покаже. Да. Айде да го сипваме. Трябва като крем да си. Няма да стане като крем. Чакай. Вижте нашия уред за готвене. Чакай, тук ще го готвим. И ще го смачкаме малко. Много сме готвани. Ако Рорито го изяде, дайте палец нагоре. Ако не го изяде, давайте надолу. Да. Рори, ще го изядеш! После ще го изсипем като културни хора в специална чаша. Това е нещо като смесица между таратор от гранули и мляко с какао. Да. Спокойно, няма какао вътре. Има само гранули и вода. Но само изглежда малко. Еу. Поне няма да го ядем аз. Да, и аз. Но за кучета май ще бъде вкусно. Това вече си е много хубав уред за готвене. Да. Айде, няма да стане като каша. Направо да го изсипаме в чашка. Чакай първо още малко да го... Чакайте. Така се готви. Ако някой от вас има куче, направете същото за вашето куче и пишете в коментарите дали го е яло. Да, наистина. И палец нагоре или долу. Чакай. Айде ти малко. Добре, снимай. Да. Не мирише особено хубаво, но ще е наистина. Айде, даваме го на Рорито. Вижте, сега гледайте как Чакай, изглежда. мога ли аз да сложа още добавка? Да, накрая. Но и... В чашката. Малко така с лъжичката. Сега да отидем за салата. Чакай. Да, аз ще сложа салатката. И ще храним с лъжичка. С лъжичка. Не, тук трябва да чакаш. Роди, чакай тук. Не чакам. Чакай, какво да дадем? Да и сложим от... От салата. Не, да и сложим от това. Да. Едно листо отгоре. Вижте колко хубаво изглежда. Кучески какао. Сега ще го дадем. Рори, ела! Роди, бе. Дай чашката. Вижте как доволно чака. Да, много е болно. Давай сега с лъжичка. Роди. Хобе, кучески какао. Не! Тя не го яде! Чакай, трябва просто я снимай. Добре, чакай. Така, Рори. Така. Рори, това е гранули. Виж, Рори, изяжда.
Тя го харесва! Сега ми спи. Много културно куче. Няма нищо. Айде, дай го на нея. Роди. Но ние имаме още. Да, хареса! Ето. Ура! Ура! Давайте палец нагоре! Да!